Втори опит за продажба на кораба Вера Сунатърк ще бъде извършен тази седмица. След като преди месец нямаше кандидат купувачи на плаващия съд, началната тръжна цена вече е с 20% по-ниска или 368 000 долара без ДДС. Търгът, който ще бъде с явно отдавани, ще се проведе на 27 октомври от 11 часа в заседателната зала на Дирекция Морска администрация Варна. Местонахождението на кораба е кейлово място номер 6 на пристанище с специално предназначение Терем за флотски арсенал Варна, а оглед може да се извършва всеки работен ден от 10 до 12 часа и от 14 до 16 часа до 26 октомври, включително в присъствието на служител на Държавна агенция Морска администрация. Кораб Верасу е негоден за експлоатация поради значителни деформации и разкъсвания на дъната обшивка и носовата част. Негоден за експлуатация, силова уредба и корабни машини и механизми.